Добре дошли! Днес ще ви представя урока Въвеждане на данни в СУБД, работа с Microsoft Access 2010. Първо ще отворим базата от данни за кафенето, която създадохме в предишния урок. После ще отворим таблицата за персонала и в нея ще попълним следните данни. Марин Павлов, сервитьор. Ания Кирилова, сервитьор. Калин Златев, бармен. Теодор Петров, бармен. И Мария Иванова, управител. След това ще отворим таблицата за напитките и ще въведем в нея следните асортименти. Кафе Нова Бразилия. Цена 50 стотинки. Кафе Лаваца. Цена 1 лев. Без кофеиново кафе е цена 70 стотинки. Днес кафе цена 60 стотинки. Капучино цена 80 стотинки. Мляко смес 70 стотинки. Чай Билков цена 60 стотинки. Чай зелен. Цена 75 стотинки. Мляко цена 50 стотинки. Суха сметана цена 10 стотинки. После ще дадем формата да ни бъде чрез помощник. Като за цвета ще дадем създаване, съветник за заявки, съветник за прости заявки. Ще се избира таблицата, в която ще се въвежда данните чрез формата, както и полетата, които трябва да се попълват. Ще кръстим тази таблица Drinks 1.
После ще въведем останалите асортименти на кафенето, като ги добавим. Проверяваме дали в таблицата за напитките съдържа всичко. Има всички записи. Ще създадем форма, в която да се въвеждат данни в таблицата за поръчки. А за да променим името, ще штракнем няколко пъти върху Table. Файдиоле ще стракваме също няколко пъти. Върху дейт също. И така до края на всичките. Това беше всичко от въвеждане на данни в СУБД.